Здравейте и добре дошли отново в подкаста "Психологията за шампионите" с мен Ивайла и с психолог и хипнотерапевт Полина Друмева. Здравей, Поли! Здравей, Иве! Днес света е футбол. Днес започва световното, така че всички сме с стиснати палци. Ти за кой отбор си? Аз за никой отбор не гледам футбол. Добре, ти си по другите спортове, така че Да. да. Но се надяваме, че най-добрите ще спечелят все пак, нали? Естествено, А така ти е. за кой отбор си тогава да попитам? Моите любимци ги няма, Италия ги няма, така че съм за Бразилия и Неймар. Добре, тогава стискаме палци. Така или така? А, няма да показвам. Добре. Добре, Поле. Значи, днешната тема сме избрали да бъде за контузиите при спортистите. И хората, като чуят контузии, си мислят, че трябва да си доктор, за да говориш на тази тема. Но ето, че ти си психолог и ние сме избрали тази тема. Защо повечето хора, когато кажем контузии, се фокусират върху мускулите, тялото като цяло, но на никой не му минава през ума за психологията, за психиката. Така е, тази тема ми е много любима, повярвай. Даже и в кратките видеа, които записвам в Инстаграм и ги качвам, често говоря точно за контузиите, често говоря за причините, които са неща, които откривам всеки ден, ежедневно в кабинета си. Ние сме хора, които сме свикнали да вярваме на това, което виждаме и на това, което пипаме, т.е. това, което е видимо, нали? В този ред на мисли, тялото е последна инстанция, която ни показва фактически какво не е наред с нас. Тук можем да говорим и за психосоматика, което малко по-късно в самия подкаст ще засегнем със сигурност, но, но обикновено ние работим с това, което виждаме. Тоест, това, което виждаме са мускулните разтежения, скъсаните менискуси, скъсан менискус, скъсани предни връзки, изкълчване, счупване и така нататък. И обикновено хората го търсят както в конвенционалната медицина, нали, в видимото, т.е. прави се снимка на изкълчен глезен, намества се ръка и това се лекува. Лекуваме последствията, така да кажем, а не самата причина. Да. А контузиите, между другото, са като една червена лампичка, която светва. Както в колата, нали? Когато нямаш бензин, лампичката светва и и ти знаеш, че нямаш бензин. Точно щях да попитам какъв е пътя на контузията. Значи, преди да се стигне до крайният резултат, какви са етапите, през които се минава, за да се стигне до там? Те са със сигурност много етапи, разбира се, и много причини, но може ли да речем тази контузия всъщност да е причина от травма, психическа, физическа, ясно? Да. Това е уникален въпрос, защото контузиите наистина започват много преди самата контузия. Не случайно казах и това, че ние лекуваме последствията, т.е. това, което вече се е случило на база други преживявания. Обикновено, когато дойде един спортист при мен с контузия или вече е минал контузия или работим върху нещо друго, но въпросът за контузиите винаги съществува. Един от първите въпроси, който му задаваме е какво се случи преди това, деня преди това, седмицата преди това, какви бяха твоите страхове, кара ли се с някой, в какви взаимоотношения си с треньора, в какви взаимоотношения си с отбора. Тоест, опитвам се да нарисувам една глобална картина на това какво става в живота му поне месец преди това. Защото самата контузия, да, тя е поради невнимание, но за да може този спортист да е в невнимание, тогава се случват някакви други неща. Примерно, той спи по-малко, не се храни правилно, липса на витамини, или примерно някакви страхове, тревожности, които се зараждат в него. Интересно е сега, че другата седмица в България има НВО за седмокласниците и в този ред на мисли много от децата, с които работят 2012 набор в момента, се разболяват по-често или се контузват по-често. Т.е. дават си това време, от което имат нужда, за да се подготвят за изпитите. Понякога напрежението, което тялото съдържа, води до скованост. Един интересен случай, който имам от вчера, примерно, беше как една тенисистка ми сподели, че както изведнъж е играела добре първите няколко сета, печелила ги и така нататък, в следващия момент се е седнала да си почине в почивката и изведнъж е минала една мисъл и тя се е сковала.
И ето как самото напрежение, което тя ми казва буквално, че се усещала ръцете дървени. И в този ред на мисли, самото напрежение, самата мисъл поражда една скованост в тялото, което съответно е довело и до контузия, защото тя се изкочва китката след това. Да, да. Но това напрежение фактически не е зародено по време на самия матч. То е зародено много преди това. Защото тук имаме примерно един баща, който е доста критичен, доста обсебващ. Думи като ето ти тук никой не можеш да биеш, за какво ли се разкарахме, за какво ли дадахме тези пари. Нали? И това е насаждано седмици преди това, в конкретния случай. И когато не е толкова добре и се случват нещата, тя изведнъж не може да повярва в това колко добре идва тази негативна мисъл, която води до сковаването, която води съответно и до контузията след това. Да, сега ти спомена за бащата, нали, такъв пример даде. Аз щях да попитам каква е ролята на родителите, доколко те могат да предотвратят или да точно да стимулират, в кавички да го кажем, такива травми, такива контузии при своите спортисти, своите деца. Нека да започнем и с това, че родителите винаги даваме най-хубавото. Аз също съм майка, ти също си майка. Ние даваме най-доброто, на което сме способни относно това какви са нашите разбирания, какво ни е научило живота и как ние постъпваме в ежедневието. Това, че примерно мен евентуално ме мотивира това някой да ми каже, че не мога да се справя и това ме мотивира да се нахъсам още повече да го направя. При други хора това не действа. Така че в един момент родителя не го прави това съзнателно с цел да нарани детето си, а това са методите и патърните, които той самия използва или е използвал, или неговият треньор е използвал, или неговите учители. Плюс това знаем поколенията, в които сме израснали, нали? Че там принципно беше на принципа на тоягата, а не толкова, нали, на похвалата. И в този ред на мисли, когато един родител го прави това нещо, той го прави несъзнателно. Плюс неговата роля може да се разгледа като този човек, който без да иска създава и други пречки. Примерно, което ми идва на ум, тук в последните няколко месеца работих с едно друго момиче, което примерно се контузваше доста често, защото бащата не беше присъстващ. Той живееше в друга държава. И от другата държава фактически даваше постоянно наставление на въпросния спортист как да се справя. Имам друг случай, в който, примерно, момичето трябваше да заминава за Америка, играеше тук в местен отбор и трябваше да се подготви за Америка, защото там изискванията са много по-големи. Тя си даде времето тогава да се подготвя сама по начина, по който иска, точно през контузия. Тук не говорим за съзнателни процеси, а по-скоро за несъзнавани процеси. Имам друг случай, в който, примерно, контузията беше благодарение, така да кажем, на това, че самия спортист изпитваше вина за всичките средства, които родителите му дават и отделят за него, защото всеки един турнир, всяко едно състезание, пътуване, добрата храна също струва, прегледите също струват и в един момент, когато той се контузи, в следващите 5-6 месеца разходите намаляват. Хм. Така че контузията персе, когато се види, изкълчения глезен, щупената ръка, е проявление, тя е последствие, да, тя е физически, да, тя боли, но е последствие на нещо много по-дълбоко, което е заровено вътре. Родителят може да наблюдава детето си, самият треньор също може да наблюдава децата, защото децата те се познават. Треньора, примерно, от дълго време с тях. Родителите по същия начин. Ако едно дете, примерно, е по-живо и в следващия момент това дете го видите с липса на енергия, иска да спи повече, това не е мързел. Това е просто умора. И за съжаление има синдрома на стиснатите зъби. Нали, наскоро записах едно видео точно за бруксизма, защото наша българска любима поговорка е, че трябва да стискаш зъби, нали, защото си силен, защото си спортист. Но тук идва разграничението между това, доколко самия спортист е свързан с тялото си, доколко той усеща тялото си, доколко разпознава болката, доколко е измерима тази болка, докъде може да играе, примерно, с този дискомфорт и кога този дискомфорт вече се превръща в нещо хронично. Нали, ако говорим, примерно, за едни шлатери при баскетболистите, нали, когато децата израстват, бързо знаете, че мускулите, примерно, стават по-стегнати, сухожилията, нали, по-бавно
по-бавно наваксват растежа и в този ред на мисли се получават болки около колената, в шлатъра, нали. Доколко е полезно, примерно, това дете да играе с тая болка. Нали, не означаваме да спира спорта, но да прави упражнения, примерно, които са леко по-щадящи, а не въпреки тази болка. Защото в противен случай, точно ние сме тук, между другото, и родители, и треньори, в които наблюдавайки самия спортист да си дадем сметка къде е границата. И че не е нужно винаги да стискаме зъби, защото стискането на зъби се появява в бруксизъм. Нали, в скърцене, в среднощно стискане. Това е също много голям проблем. Пак психосоматика при самия спортист. Да. Спомена психосоматика. Нека обясним какво е психосоматика, защото тя е много свързана с контузиите при спортистите, нали? Така е. Казваме, че когато, аз обичам да казвам поне така, че когато човек не може да се справи в главата, това нещо влиза в тялото. Нали? Конфликта в главата, който се заражда, има проявление по някакъв начин в самото тяло. Това е цяла наука в психологията, нали? Как конкретен, примерно, на какво отговаря десния крак, на какво отговаря, примерно, синузита, за който си говорихме с теб, рамото, гърба, болките в кръста. Тоест, това е едно просто проявление в определена част от тялото. Като тук психосоматиката е едно, но можем до голяма степен да я корелираме точно с контузиите, защото когато един човек е в конфликт вътрешно, т.е. конфликта се заражда в мислите, нали, т.е. ние имаме една ценностна система, реалността ни е друга и се получава конфликт. В този конфликт се борим цял ден, кое е правилно, кое не е правилно и се борим дори на самия терен, докато се състезаваме. И в този ред на мисли концентрацията ни става по-ниска, дишането ни става по-плитко, не виждаме, примерно, защитника, който идва срещу нас, защото ние не сме тук и сега. В предишните подкастове сме говорили за това как единствено тялото е в момента на изпълнение. Мислите могат да бягат, могат да са в миналото, може да са в бъдещето. И в този ред на мисли, тогава идва точно времето на контузията. Някой стъпил на криво, някой не видял нещо и се случва най-лошото. Да. Така че това също е важен раздел и много пъти, нали, сме говорили също така с теб, че самия спортен психолог би било хубаво да е завършил и школа в психологията, за да знае как да третира самия проблем. Не е важно само, нали, примерно, да, ти си контузен, окей, хайде да те закърпим по някакъв начин, да те върнем нали, на корта да играеш след това, а е важно да намерим първопричината, защото лампичката сега може да е жълта, ако трябва да използваме, нали, светофара, и ако не обърнем внимание на тази жълта лампичка, да стане червена след това. Т.е. проблема да се задълбочи. Тоест, какви би казала, че са психологическите фактори, за които увеличават риска от контузия, ако трябва да ги обобщиш? Това е трудно. Това е трудно, защото те са много, нали, зависи от възрастта, първо, на самия спортист. Нали, фактор, както казах, могат да са родителите, чисто несъзнавано, треньора, съотборниците, напрежението, което е в училище, дори липсата на знание относно това как трябва да се храниш, как трябва да възстановяваш, липсата на време дори в залите, защото, нали, примерно в София залите са заети, много трудно успяват всички набори да намерят място, за да тренират. Така че времето за разтягане, примерно, времето за загрявка е супер съкратено в това. И всичко това е капка, която продължава да пълни извора, да кажем, на нервната система, която продължава да стои в напрегнато състояние. Да. Значи до момента говорихме, че живота на спортиста, психологическия му живот, това, което се случва в главата, е много важна част, преди да се стигне евентуално до контузия. Говорихме малко и за напрежението, което изпитват, да речем, в момента учениците с матурите и така нататък. Каква е ролята на стреса, за да се получи, за да се стигне до контузия? Той е огромен. Самите деца не знаят как да го джестират, как да се справят с стреса. Те не са научени, никой не ги е учил.
И пак тук ще намеся тези хубави нашите неща, нали, мъжете не плачат, бъди силен, ти си спортист, не трябва да показваш слабост, сега голяма работа, едно коляно те боли. Нали, ние самите учим децата си да дисоцират от самото тяло. Или, айде сега виж, примерно този как се справя, че ти ли няма да се справиш, нали, че ходиш на училище, на тренировки, на уроци и така нататък, и така нататък. Липсата на време за самия себе си също е голяма предпоставка за контузия или болест. Нали, даже един час, в който, примерно, децата да играят на PlayStation, или подрастващите, или да отидат на кино, или неща, които да им донесат това удоволствие. Те дори през контузията губят идентичност. Защото ако цял живот са свързвани само с аз спортистът, аз баскетболистът, волейболистът, футболистът, каратистът и така нататък, в един момент, когато се контузиш, ти не знаеш кой си. Ти изведнъж започваш да разполагаш с това огромно време, което не знаеш как да запълниш, защото никога не си го имал. Да, понякога може да се стигне и до криза на идентичността в такъв момент. Но това най-вероятно става при повече напредналите спортисти, отколкото при юношите, при децата. Често спортистите точно преди велико състезание, голямо състезание, се контузват. На какво може да се дължи това? О, да, да, да. Това е много интересен фактор, който също съм разглеждала. Това може да се дължи точно на напрежението. Нали? Човек обикновено, това се случва и на края на сезоните, нали? Освен преди големия пробив, който те правят, на края на сезоните човек се отпуска. Нали? Някакси 7-8 месеца ти си тикал определени матчове, нали, бил си в постоянно напрегнато състояние и в един момент, когато виждаш края, ти вече започваш да се отпускаш. И самото отпускане води до контузия. Друга причина може да бъде страха от успех. Да. Защото в един момент, нали, ако ти трябва вече да направиш състезанието на твоя живот или да участваш в срещата на твоя живот и някакси започваш да се питаш, абе добре, аз заслужавам ли от това? Ами после пък ако успея, какво ще стане? Как ще джестирам всичко това, което се случва, нали? Самия успех. Ама после трябва да вложа още повече усилия пък да задържа този успех и другата година пак да спечеля купата, нали? И в този ред на мисли, страхът от победата е понякога саботьор на това какво се случва на самото състезание или самия матч. Тук мога да разкажа един много интересен случай. Моите случаи, нали, не са с имена, а, са с определен спорт конкретни, защото, нали, нямам правото, но специално тук ще спомена само спорта в този разказ. Става въпрос за едно момче, с което работих и той трябваше да премине от една възраст вече във възрастта мъже. Беше на европейско състезание, не извинявам, беше на световно състезание и играше финал. Съответно, аз бях много щастлива, защото той е уникален спортист и наистина заслужаваше да спечели този финал. Той беше хиляди пъти по-добър от този, срещу когото излезе на татамито. Става въпрос за джудо. Обаче той падна. И падна по много нелеп начин. Водеше го с много точки. Накрая падна по много нелеп начин в последните секунди. А, След това нямаше разочарование. Нямаше сълзи, той се беше абсолютно окей с това. И когато го попитах, какво става, бе, човек, нали, смисъл, къде се прецака цялата система, това, което ми отговори той, Поли, самосаботирах се. И аз бях трудна. Какво? И той каза, знаеш ли, мислих много над това и на държанието си след въпросното състезание, осъзнах, че бях се обещал преди един месец, два, че ако стана световен шампион, аз ще прекратя завинаги с джудото. Да, на мен ми се състезава. Така аз не искам да се отказвам. И точно това беше причината той да се провали. За да може да продължи да търси този голям успех. Много бъде. Понякога провала идва заради наши желания, заради наши страхове, но не страхове от това, че не можем да се справим, а по-скоро какво ще стане, ако успеем, ако се справим с това. Да. Тежестта на короната в такъв случай. Това ти плаши. Така е. Короната е много тежка. Короната тежи. Значи в спорта често се говори за мотивация. Нали?
давай смело напред и така нататък. Но ако говорим за здравословна мотивация и за не толкова здравословна мотивация, която може би води до контузии, какво е твоето мнение по въпроса? До голяма степен здравословната мотивация е тази вътрешна увереност, която имаме и осъзнаването, че ние растем като спортисти, независимо на колко години сме. Тоест, не може един 11, 12, 13 годишен да търси само победи и да търси перфекционизъм, предвид това, че той се учи, той се развива, нали? В смисъл, той не е в професионалния спорт. И в един момент, чак когато станеш, но дори и 30 годишни продължават да се учат. Нали, в един момент това е вътрешната увереност, че аз съм тук и сега да се забавлявам, аз съм тук и сега да се уча и всяка загуба ме кара да ставам по-силен. Съответно, това е здравословната мотивация, че аз вървя напред, че въпреки всичко продължавам. Нездравословната мотивация е по-скоро външната мотивация, изискванията, очакванията, които налагат родители от рода на виж колко пари съм пръснал под теб, нали? Точно сега ли тръгна, айде направи една победа, майка ти прави това, аз правя това, баща ти прави онова. Нали? В един момент това са всички едни очаквания, всички неща, които започват да тежат на самия спортист и той вече влиза на терена с една такава огромна тежка глава, в която казва, аз трябва да бия на всяка цена. Не ме интересува, примерно, че глезена ми е подут. Аз трябва да играя, защото иначе треньора ще ме накаже на скамейката, ако е колективен спорт, нали, и няма да влезе повече в другите матчове, няма да имам игрово време. Аз трябва да го направя за отбора. Да, но тук говорим за подрастващи. Нали, в един момент всички се учим при подрастващи. Тук не говорим за NBA, не говорим за големите шлемове в тениса, нали? Тук говорим за едни деца, които се учат. И не всичко е на всяка цена, защото те това тяло, след това, трябва да го използват цял живот. Те ще имат животи извън спорта. Те ще имат семейства, те ще имат деца, те ще работят дадена работа и това тяло не е само за спорта. То ни служи извън спорта. И в този ред на мисли тук вече да кажем, тази нездравословна мотивация може да доведе до контузии. Детето самия спортист, самия подрастващ, той няма капацитет да се справи с това. Той няма ресурсите да се справи и да разбере кое е вредно и кое не е вредно. Да. Имаш ли чувството, че треньорите мислят по същия начин? Че детето трябва все пак и да се наслаждава на играта, че не е на живот и смърт. Как може треньорите да усетят моментите преди контузия, преди евентуална контузия, да ги уловят на време? Аз работя с много треньори. В офиса правя и курсове, обучение. Виждам такива, които са много осъзнати и искрено се радвам на тези треньори, които искат да се развиват, които искат да научат повече, които си купуват книги и не държат само на образованието в НСА, нали, където колегите там в НСА се опитват да дадат максимума на това, но света продължава да се развива. И в един момент те дават базата, но самите треньори продължават самото развитие, нали, самото търсене през любопитство, през това да бъдат по-добри. И да, има такива треньори, които не търсят само победите, а търсят изграждането и развитието на спортиста, но те са малко, те са малък процент. За съжаление, наложения стандарт в България специално е в това не да изграждаме спортисти, а да спечелим купи и медали. И това звучи малко като едно време, когато бяхме малки и нашите майки се хвалиха, твоето дете колко шестици има? Да. Моето и той има толкова. Не, моето има с 2 шестици повече. Нали, за нас е важно това как изглеждаме отвън. Колко медала, колко купи е спечелил самия отбор. Самите деца ги взимаме като да, той днеска е тук, утре го няма. Не виждаме самото дете като уникален човек, уникален проект, който ние можем да го вземем. Аз се радвам, когато са при мен. Нали, те застават и ти виждаш един огромен потенциал пред теб. И този потенциал всеки път, когато го видя и настръхвам и си казвам, моля, благодаря ти, Господи, нали, това е, че избра мен, нали, за да мога да му помогна да развие този потенциал. Защото ума се развива всеки ден. Той не се развива веднъж в месеца, веднъж в годината, той се развива всеки ден. И те са там готови просто да изникнат. Стига, нали, да намерят подходящата почва. И за съжаление, затова много деца, български спортисти, заминават в чужбина, в академии, защото по мое наблюдение, нали, това, което наблюдавам,
В академията всяко едно дете има своето място и се вижда като уникален проект. Да, ние там си плащаме в академиите, но си плащаме и на отборите в България, нали все пак. И на двете места си плащаме. И виждат човека спортист, виждат спортиста и като човек. Да. И когато трябва, примерно, да спре зададена тренировка, по някаква причина, детето се спира, изкарва се и така нататък. Тоест, има и такива треньори, да, но са малко, за голямо съжаление. За съжаление, но да се надяваме, че осъзнаваемостта, или как се казва, на треньорите расте с времето. Аз мисля, че трябва да расте. Така Иска е. да расте. И когато самият треньор Иве забележи, той си познава децата. Когато всяко дете, той не вижда, примерно, дали е отбор, дали е клубен спорт, нали, той познава всяко едно дете, защото това дете израства под него. И в следващия момент, когато забележа, както вече споменах малко по-рано, че това дете е по-различно, значи нещо се случва в неговия живот. Треньора е ментора, когато родителите ги няма. Тоест един въпрос от рода на изчакай ме малко след тренировка, нали искам да ти попитам нещо. Как си? Какво става в твоя живот? Как се развиват нещата? Нали, една човешка връзка, освен тази треньорска връзка, от рода на аз съм там, когато имаш нужда, ела и ми кажи какво ти тежи, би предотвратила една такава контузия. Случвало ми се, примерно, да работя с отбори, където 5 или 6 човека от 12 са контузени. Това е абсурдно. Нали, няма как от 12, половината 50% за да ти контузен и ти да не търсиш причина в себе си, в тренировките, които водиш, или в това какво се случва в техния живот в момента, а да го отдаваш само на невнимание, на това, че е стъпил на криво, на другото, че някой не може да играе така. Недопустимо. Недопустимо. Аз мисля, че даже родителите би трябвало да изискват малко повече, може би, от треньорите. О, родителите в България изискват достатъчно, моля, моля. Но изискват ли правилното изискване? Това е моят въпрос. Дали изискват точно правилното? Да. Не знам. Тема за друг разговор. Така е, да. Добре, да попитам чисто психологически какво се случва при спортиста, когато травмата дойде, когато контузията стане. Какво става в неговата глава, душа? Буквално пада в една голяма дупка. Много голяма дупка и в тази дупка е много черно. И той не вижда повече смисъл в нищо. Защото дълги години или дълги месеци а, той се разпознава в този образ на аз съм спортист, аз всеки ден ходя на тренировки, имам този и този график. И в един момент точно това, което споменахме за загубата на идентичност, после зависи от контузията. Каква е контузията? Нали, има разлика между контузия, примерно на изкълчване на глезен или късане на предни кръстни връзки, където има нужда от операция и така нататък. И понякога най-интересното е, че когато механично поправим проблема, емоционалният проблем също се решава, защото в много медицини ние живеем в 21 век все пак. Знаем, че тялото носи напрежението, емоциите се заключват в тялото и когато всички отидем на един масаж, на нас не става много хубаво, нали? Защото масажиста това, което прави е точно да разкара тези напрежения от определените места и да отпусне нашето тяло. И по този начин се отпуска и нашия ум и хормоните, дори физиологично, които се произвеждат, са много различни и ни карат да се чувстваме добре. В този ред на мисли трудно е за самия спортист, но тук идва подкрепата на майката и на бащата, подкрепата на треньора, подкрепата на отбора. Радвам се на треньори, когато въпреки, че детето е контузено, го канят да присъства на самите тренировки, да наблюдава, да бъде част от това, да бъде включен. Защото в противен случай нещо също, което забелязвам при подрастващи, но по-големи подрастващи е, че ако се контузят, те продължават да търсят адреналина навън. А адреналина при младежите стои в наркотиците, алкохола, изживявания с спортни коли, хазарт. Тоест търсим един външен стимул, който да ни накара да се чувстваме живи, защото вътре едва ли не сме умрели. Част от нас е умряла с тази контузия. Да.
Имат ли тези контузени спортисти страх от повторна контузия след първата? Има ли нещо такова, което се случва в тяхната психика също? Има страха, живее в тялото. Така че много често се наблюдава, даже и физиотерапевтът, нали, лекаря да каже, ето готов си, чисто нов си, чисто механично, нали, си окей, можеш да излезеш. Тук идва вече, а, идва разговора вътрешния, който спортиста почва да си говори, нали, и си казва, добре, сега ще изляза, примерно пак може да ми заболи съответния крак или самата ръка, или при това движение, ако пак го направя назад. Наскоро имах една такава каратистка, нали, която фактически скъса заден бедрен мускул, точно при едно движение назад, тя в момента не иска да върви назад. Нали, това са моменти, които трябва да се отработят с психолог, защото говорихме, мисля, че в първата ни среща, нали, през хипнотерапията, през EMDR се работи чисто травматично, през хипнотерапията дори възстановяването, доказано е научно, става хиляди пъти по-бързо. Нали. Визуализации, позитив self-talk, за който също имаше едно видео, нали, как трябва постоянно да се подкрепяме, че ще се случат нещата. Чудеса съществуват. Нашия ум мърда и движи цялото ни тяло. За това, че трябва да си вярваме и да сме позитивни към това, което ни очаква. И да си разгледаме урока. Чакай сега, тая контузия, защо ми се случи? Какво трябва да науча от това? Защо имах нужда от тази почивка? Защо по този начин съм свикнал да си давам почивки? Може да бъде просто по-лесно. Това са дълбоки въпроси, които биха дошли само от човек, който умее да се самонаблюдава и е много осъзнат. Но някои деца са толкова осъзнати, че да могат това да го забележат сами. Да. Това е нещо, което се развива. Нали, аз имам дори 12 годишни, които умеят супер да се самонаблюдават и да ми кажат къде са им грешките. И това са деца, които примерно четат книги, четат автобиографии на велики хора. Има такива. Да. Това означава, че е възможно. Възможно и може би също родителя трябва да стимулира това във всяко дете. На първо място да се самонаблюдава, да си задава въпросите. Защо стана така? Това са важни въпроси, наистина. Добре, при теб идва а, дете или спортист, да го кажем, независимо каква възраст, с контузия. Ти не си доктор, така че първият въпрос може би не е къде те боли. Какъв е твоя първи въпрос към този спортист? Така, ако той вече е с контузия, аз съответно ще изисквам документацията покрай тази контузия. Бяло на бяло. Точно така. Трябва да видя, нали, какво са заключили колегите, които лекарите, където е бил, какви медикаменти взима. Точно на база на тази картина аз тогава вече започвам нали, да се насочвам и да изграждам стратегия, с която ще се работи в контузията. Но въпросите след това следват въпросите, но те са по-скоро това, което вече ти споменах малко по-рано, от рода на какво се случва в живота му в момента, отношения с близки, отношения в училище, отношения с ученици. Търсим къде е базата, която не е толкова стабилна фактически, стресовите ситуации. След това, примерно, го уча на автогенен тренинг, как да отпуска мускулите, нали, как да отпуска ума. Правят се визуализации, работи се с хипноза, с EMDR, преработва се самото събитие, разглежда се под различни неща. И най-хубавото, че мозъка обича приказки. И в един момент започвам да разказвам, аз обожавам да чета автобиографии, нали, на известни личности за това как се справят в трудностите те. И започвам да разказвам приказки, започвам да разказвам истории на хора как са се справили с травмите. И това му дава различни хоризонти. Питам го и му казвам, ето сега, примерно, супер човек, имаш 3 седмици или 4 седмици, няма значение, собствено време, сега ще си починеш, какво можеш да направиш, хайде да видим какво ти харесва, какви хобита имаш. Тоест насочвам го към друга част на него самия, да опознае, да развие, да направи една личност извън спорта, която да го държи за това време. Да. Онлайн можеш ли да работиш с контузени спортисти, въпреки че не са в кабинета ти? Да, работя и онлайн с тях. Пак зависи от възрастта. Ако са по-малки към 11-12 години, правим първо една среща, за да видим при тях по-трудно се задържа самото внимание.
нали, примерно едни 50 минути в екрана. Затова първо правим една опознавателна среща, евентуално ако видя, че мога да задържа внимание, че може да се работи така, го правим. С по-големите няма проблеми за Не, това. понеже смятам, че е много по-удобно онлайн в днешно време. Така. Добре, последен. Моля? Зависи от контузията. Да. Има последен въпрос, малко провокативен, да видим как ще ми отговориш. Добре. Контузията, дар или проклятие? Контузиите и двете, и дар, и проклятие, защото в един момент тя може би ни предпазва от нещо друго, нали, тялото обича да се самосъхранява, но в следващия момент ни дава почивката, от която имаме нужда. Това си е вторичната печалба в психологията. Даваме, примерно, вниманието на треньора, което ми липсва, или съчувствието на съотборниците ми, или мама и тати ми купуват нещо друго, което имам нужда, съм искал. Така че всяко нещо е неутрално, то е стимул, но ние можем да го разгледаме и в положителна, и в отрицателна светлина. Зависи от кое имаме нужда. Супер, хареса ми отговорът ти. Аз лично също мисля така, че нещата са неутрални и те са това, което ние решим, че те са. А, Точно. Добре, Поли, ако нямаш някакви други заключителни думи относно темата контузия, Мисля, че ние покрихме цялата тема. Може да направим и втора част, нали, в която да продължим. Но контузиите са нещо, за съжаление, което много често има в спорта и би било хубаво да знаем границите. Не само нашите граници, но границите на нашите деца и като треньори, и като родители, психолози. Хубаво е, когато видим едно константно поведение, примерно в рамките на определени месеци, което е различно от обичайното поведение на нашия син, дъщеря или спортуващ, да се свържим с психолог, с който да се изработи. Явно нещо не е както трябва там. Тоест да обърнем внимание и най-важното е учете децата, че ума и тялото действат в едно. Когато то чувства болка, е хубаво да назове тази болка, да опише. Разказвайте му за това, примерно, как е устроено тялото, анатомията на тялото. Той като спортист трябва да познава тялото. Какви мускули има, къде са захванатите мускули, кои са основните проблеми, примерно при определена възраст, която може да се очаква, нали, примерно при бурен растеж и така нататък. Тоест, нека те познават телата си, а да не дисоциират от тях. добре, благодаря ти много. Темата беше много интересна, наистина. И така, до следващия път. Благодарим на всички, които гледаха нашия подкаст. Надяваме се, че сме били полезни с нещо за всички гледащи. И така, до следващия път. Благодаря ти, Поли. И аз благодаря. До следващия път. Довиждане. Чао.